Пожар избухна рано тази сутрин в къща в Русе. По информация от областната дирекция на полицията, сигналът за инцидента бил подаден малко след 6 часа. Имота се намира на пресечката между булевард Съединение и улица Петко Рачов Славейков. Предполага се, че огънът е предизвикан от клошари, които са се самонастанили там. Най-вероятно пожарът е тръгнал от непредпазливост при боравене с открит огън. Няма данни за пострадали хора, но са нанесени значителни материални щети. Покрива на къщата е напълно изгорял. На мястото беше изпратен екип на пожарната. Действията на огнеборците, погасени и разчистване на местопроизшествието продължиха до обяд. Наложи се къщата да се облива с вода заради огнища, които тлееха от струпани боклуци вътре и горими материали. За сега от полицията не са установили чия собственост е имота. Причините за инцидента се изясняват.